Ефекта на пицата. Защо ценоразписът ти губи пари? Защо винаги поръчваш средна пица, а не малка? Спорно за 1 милион. Здравейте! Днес ще говорим за психология на цените. Представете си, че сте гладни и влизате в пицария. Отваряте менюто и виждате малка пица 20 см 10 лева. И средна пица 30 лева 14 см. Мозъкът ви автоматично си казва, малката е 10 лева, ама за 4 лева отгоре получавам двойно повече храна. Далавера, нали? Честито! Вие току-що попаднахте в капан. Пицарията не иска да ви продава малка пица, защото малката пица е там само за сравнение. Тя съществува, за да направи средната да изглежда по-изгодна във вашата психика. А сега погледнете вашия ценоразпис в салона. Най-вероятно е просто списък, нали? Маникюр 40 лева, педикюр 50, скука. Няма психология. Клиентът гледа само цифрата и си казва, скъпо ми е. И ето как да приложите този ефект на пицата във вашия салон, за да продавате по-скъпи услуги. Създайте база за сравнение. Никога не оставяйте услугата сама. Винаги правете пакети. Опция малка пица, това е базово и е маникюр с гел лак, да речем 40 лева. Това е гола услуга и я слагате, за да имате евтин вариант, но не искате да го продавате. Опция средна пица е твоята цел. Това е VIP маникюр, гел лак, плюс сваляне, плюс изравняване, плюс масаж, 55 лева. Логиката на клиента казва, 55 лева разлика получавам много повече, а пък даже изравняване. Това е супер оферта. И опция фамилна пица. Спа пакет, ръце. Всичко горно плюс парафин, плюс пилинг. И това е за 80 лева. Ролята на тази цена е да стои най-отгоре, когато клиента види 80 лева, цената от 55 лева му се струва направо подарък. Не продавайте съставките, продавайте вкуса. В менюто на пицарията не пишете 100. Доматено пюре и кашкавал и така нататък, пише хрупкава коричка, свежа моцарела, домашна маринада. Във вашия ценоразпис пише ли почистване на лице? Това звучи скучно, нали? Все едно да чистиш къща. Досадно и много скучно. Променете го на дълбока хидратация и блясък. Нека да имаме една задача за днес. Вземете ценоразписа си, намерете услугата, която искате да продавате най-много. Сложете до нея една постна версия, малко по-евтина, и една луксозна версия, много по-скъпа. Накарайте клиента сам да избере средната пица. Бизнесът е математика, но в продажбите си е чиста психология.